Бай Ганьо в банята. Чакайте, аз да ви разкажа моята среща с бай Ганя, обади се Стойчо. Хайде, разказвай! Извикахме в синца, защото знаем, че Стойчо умее да разказва таквизи комедии. И това беше във Вена. Седя си една сутрина в кафенето, у Мендля. Поръчал съм си чай и взех да прегледам нашите български вестници. Бях се вдълбочил в една много интересна статия, в която се разправяше начинът, по който Конституцията може хепидже да се покътне, даже съвсем да се разглоби и пак да си бъде непокътната. Чета се така, увлякал съм се, по едно време, като кресна над ухото ми едно «Хо, добър ден!» и една потна ръка сграбчи десницата ми. Дигам си очите, един широкоплещ, черноок, чернокос и даже чернокош господин с засукани мустаки, с кулисто лице, с бръсната, поникнала брадица, облечен в какво мислите? В редингот, не закопчан. Под жилетката му 2-3 пръста червен пояс. С бяла, по-нашенски бяла, риза. Без вратовръзка. С черно, накривено кълпаче. С ботуши и един врачански бастон под мишница. Млад човек. Да има най-много 30 години. Извинете, господине, казвам му аз със смирено очудване. Аз нямам удоволствието да ви познавам. Какво? Не ме познавате ли, каеш? Ти нали си българин? Българин съм. Хайде, ставай да се разхождаме. Какво ще киснеш тука? Мен ме казват Ганьо. Ставай! Нямаше нужда да ми казва, че е Ганьо. Извинете, господин Ганьо, аз не съм свободен сега. Ами че какво стоиш в кафенето, като не си свободен? Не счетох за нужно да му давам обяснения, но той не показваше ни най-малко желание да ме остави на мира. И току ми изтърси. Ставай да ме водиш на баня. Де е тук банята? Охо, да го водя на баня. Мен почнаха малко да ме взимат дяволите, ама се сдържах. И не само, че се сдържах, ами ме и досмеша. Види се, че бай Ганьо имаше действителна нужда от баня. Отдалечко дъхтеше на вкиснато. Нямаше какво да правя. Съотечественик, трябва да му служа. Па помислих си, и аз ще се възползвам от случая, ще взема един душ. Беше горещо. Тръгнахме и се опътихме към една лятна капалня с широк басейн. Из пътя, като срещахме нещо по-забележително, аз все считах за нужно да оказвам и обяснявам на бай Ганя. Но забележих, че той неохотно ме слушаше и току пропущаше се гис-то-гис равнодушно по някое. Тъй ли е? Или знам аз. С което, види се, искаше да ми се препоръча, че не е прост. Или пресичаше думата ми с някой въпрос, съвсем неподходящ с това, което му обяснявах. Разказвам му, например, нещо за паметника на Мария Терезия на площада между музеите, а той ме дърпа за ръкава. Я виж онази там, със синия фустан, Как ти се вижда? Я ми кажи, как ги познавате ви, коя е таквас, коя не е? Аз много пъти съм се бъркал, Бай Ганьо допълва въпроса си с едно дяволско подмигване. Пристигнахме в капалнята. Сърцето ми се стягаше.
То като че предчувствуваше това, което ще стане. Вземаме си на касата билети. Бай Ганьо иска Ресто с шаване на пръстите си, промъкнати в гишето. Касиерката му подава усмихнато остатъка. Бай Ганьо се впива в нея с маслени очи, поемва парите и с една своеобразна кашлица си изказва чувствата. Тя прихва от смях. Бай Ганьо, възхитен, засуква си левия мустак и си заклатва главата. Че фромозаеш думнета! Абе, Стойчо! Я попитай дали знае влашки. Щи, румунещи! Пита сам Бай Ганьо. В това време влиза друг посетител и ние се вмъкнахме в общата зала. Околчест коридор. Наоколо стаички за събличане, прикрити с завески. В средата басейн, отделен от коридора с ниска дървена решетка. В басейна се слиза по няколко малки стълби. Заехме с Бай Ганя две съседни стаички. Аз се съблякох набързо и влязох в хладния басейн. Във водата, чинно и мълчаливо, разтягаха мускулите си и пухтяха няколко немци. Бай Ганьо се бави дълго време и зад завесата на стаечката му се чуват пъшкания и се тракат някакви стъклени предмети. Най-сетне отдръпна се завесата и той се яви в натура, с влакнати гърди и с нашарени от чорапите нозе, като държеше в ръка един възел. Това бяха драгоценните мускали, вързани в една недотам чиста кърпица, които той се побоял да остави в стаичката. Отде знаеш, че стените им са здрави? Ще откъртят някоя дъска и диче се да ви подир. Той се огледа по стените на коридора, потърси някой гвоздей да закачи възела си. Той мисли, че щом е стена, трябва да има и гвоздеи по нея, и се обръща към мене. Ама проста работа тези немци! Един гвоздей не им стига умът да забият. Пък казват, че ние сме били прости. Като се убеди окончателно в простотията на немците, Бай Ганьо сложи нерешително кърпицата си с мускалите пред входа на стаичката си, за да му са пред очите, доде се изкъпе. Ти я чуй, момче! Обърна се той пак към мене. Ти хем се къпи, хем понаглеждай мускалите. Па гледай и мен какво ще изкълъпя. И с тия думи Бай Ганьо дигна единия си крак и стъпи на оградата. Ти само гледай! Повдигна се, тури и другия си крак, изправи се, прекръсти се и извика. Гледай! Яла Боже помози! Хоп! И се хвърли във въздуха. Изкриви краката си на кравай и бух сред басейна. Снопове вода бризнаха нагоре и се посипаха по главите на вцепенените от очудване немци. Вълнисти кръгове отскочиха от центъра към краищата. Преляха зад басейна, хлътнаха пак назад и когато водата подир няколко секунди се утаи и избистри, всякой от находящите се в банята можеше да види уморителните жестикулации на Бай Ганя под водата. Той се повдигна нагоре, спусна си нозете, стъпи на дъното, изправи се с затворени очи и запушени уши, изтърси се от водата, пуф, и пръсна вода през увисналите си мустаки. Пуф! И изцеди водата от косата и лицето си. Отвори си очите, погледна ме и се засмя. Ха-ха-ха! А? Какво ще речеш? Аз не успях нищо да река, защото той се пусна хоризонтално под водата и почна с ръце да плиска повърхността. Почна да плава
по гемиджийски. Пляс с ръката и ритне двете кмета назад. Пляс с другата ръка и още двете кмета. Целият басейн закипя, като че бяхме под някой водопад. Вълни запляскаха към краищата. Вериги от капки бризнаха чак до насрещните стени. Той се казва по гемиджийски! Извика през вълните тържествуващият бай Ганьо. Чакай сега да им покажем вампор на кое викат. И като се обърна по гърба си, той почна да нанася такива немилостиви удари с нозете си по повърхността на разпенената вода, щото бризги летяха чак до тавана. Той завъртя бързо ръце, за да изобрази колелото на парахода. Тупа-лопа, тупа-лопа, фю! И бай Ганьо изсвири с уста. Немците окаменяха на местата си. Те по всяка вероятност приеха моя другар за някой новодошел, не постъпил още в лудницата възточен човек. И аз забелязах на лицата им не толкова негодование, колкото съжаление. А бай Ганьо, вижда се, прочете на лицата им безкрайно удивление на неговото изкуство. И затова възлезе бързишката по стълбата, изправи се малко разкрачен, изгледа високомерно немците, почна да се удря геройски по влакнатите гърди и извика победоносно: Булгар! Булгар! И още по-силно се удари по гърдите. Горделивият тон, с който изрече тази рекомендация, говореше много. Този тон казваше: ето го! Видите ли го, българина? Този е той! Такъв е той! Вие сте го чували само, сливнишкия герой, балканския гений. Ето го сега пред вас, цял целеничък, от глава до пети, в натура. Видите ли какви чудеса е той в състояние да направи? И само това ли? Ехе, на какви работи още е той способен? Прости били българите, а? Гиди чифути с чифути. Абе, я попитай, има ли сапун? Каза ми бай Ганьо, след като поистина малко патриотическият му възторг. Я виж нозете ми, на какво са заприличали. И наистина, нозете му не представляваха най-подходящ модел за Аполона Белведерски. Шарките на чорапите му се бяха отпечатали на кожата и без това нечиста и обрасла. Впрочем, с нечистота не можем зачуди българите. Не можем накара и най-разпалената фантазия да си представи нещо по-нечисто от той, което може да ти представи самата действителност. С тези думи свърши разказа си Стойчо.